Има ли сникстери? Майко мила! Напускам! Напускам! Здравейте и добре дошли в една нова поредица за моят YouTube канал. Аз съм Валчо с Charles TV и за мен ще е чест да ви представя реакцията ми на кратки страшни филми. Или така наречените Short Horror Movies. Така. Как реших да го направя? Стримнах си един път, два пъти в Twitch, нещо бях почнал да стримвам. Видях, че няма вилари много. И играх, примерно, не знам какво играех. Все тая, няма значение. Някаква страшна игра бъцках. Изчезването на Итан Картер се казва. И самата идея ми дойде така, като няма кой да ми се смее, кой да ме гледа от Twitch, пуснах си да си реактвам сами така. Така дойде идеята. Добре, стига съм да губил времето, дайте започвам. Първият филм ще е The Mirror, огледалото. Чакай да намаля малко. Сега го правя на цял екран, да знаете. Това има готин татус. Да, но само не са авторски права тия работи. Ако също ще ги платя, няма яла. Леле. Тази снимка, what the fuck? Ха! No chance. Малко след Хелоуин правят първи епизод, но все тая. На Хелоуин нямах възможност. И това сега сме тук. Hello, Ross. Did you hang the photo on the door? What photo? Your photo. You point to the mirror. No, I didn't hang it. Let me take your photo. Ross, send it to you. I don't remember having such a photo. Anyway. Взимай патлака, момче, и заставя на огледало тия кемпи тая. Не, сега ще започнат още работи. Чакайте се по-огледам да няма някой зад мене да ми изкара ангелите на мене. Мамка му, тия музички ватка плащат повече отколкото като цяло. По-са крипи. Самите звуци. Ко става, бе? Кой скърта там, бе? Леле, майко. Взимай мачетето, маняк, от тази тризерия, пукай. Добре, това беше добро. Много малко настръхнах. Това беше добро. Да, бе, да. В последния момент аз се привира. Да, добре. Та същата снимката. Ха-ха. О, шит! Какво? Подяволете. Той ги отличи оставя огледала. Такова снимка аз погледал. Ха-ха.
Това ли беше? Ха! Добре. От 0 до 10 бих му дал 8. 8 му бих дал. Сега. Бонче. Това по-скоро ще е смешно, искам да ви изгледам. По-скоро това ще е смешно с Skibidi Toilet. И така да започваме, хора, направо да видим сега. Второто страшно филмче за днес е Skibidi Toilet. Това по-скоро ще е смешно, както казах. Това то същия, бе! Ха! Същия актьор, така го наречем. Значи това може да е по-интересно. Няма шанс. Това ако се чува от Кенета, че е много голям смях. Найс, Кенет. Какво прави тук тази туалетна чиния по средата на коридора, бе, маняк? Starbucks. Трябва да ми плаща за тази реклама. Има ли субтитри? Тук няма. In my house. И пак Роуз. No. Not in the bedroom. In the hall. Алло. Роуз. Алло. Роуз. Роуз. Тия звуци туалетната ли издава, бе? Туалетната течения, майко. Сега гледаш се подава някаква голема глада от някакъв лад и му разяжда лицето, примерно. Skibidi Toilet. Skibidi доп. Yes. Oh. Между другото, това за мен е Skibidi Toilet, е много голяма простотия, често казано. Обаче какво да се прави? Да, бе, откраднали са лицето на монахинята, бате. В смисъл, едитнали са го, изрязали са го, така да кажем. Отивам. Сега че си изстреляш, има джъмския бас ловен. Нема какво толкова интересно да се случи. Просто предвиждам работите, за първи път го гледам. Какво ви кажа, хора? Нямаше какво толкова интересно да се случи, actually. Така, добре. Дайте видиме. Номер 3, който вече ми е препоръчан да го гледам. Ще се видим след малко. Така, номер 3 е Don't Peek. Така, това е само 6 минутки. Другите не ги бях видял колко време е всъщност. Така, дайте го пуснем и това да видим. Казах ми, че не е зле това кратко филмче. Кратко страшно филмче по-скоро. Добре, тук май ще намаля повече. Не че ме ще убели нещо, ако зависиш от мен ще го гледам на макс звук, просто слушалките и ще има микрофония заради микрофония и заради слушалките, ако увелича повече. И точно за това намалявам звука до минимум, как се вика, да не се чува нищо от микрофонията. Оу, тази игра на Nintendo Switch, леле!
Как се казваш тайга, ако някой я знае да ми пише долу в коментарите? Чакай малко. Това не е ли нейната стая, бе? А, шит. Демек тя като отвори нещо го отваря и... No fucking way. Ха. Добре, забавно. Представате ли си? Не, брат. Какво се случва, бе? Ха. Ето това ще бъде интересно. А всъщност дали това е тя? Или е някой изчадя на мрака? Да, бе, да. От играчка винаги има плачка, запомнете го това. Шит. О, не, маняк, стига, бе. Следка лампата. Не. Не искам да знам какво ще се случи след малко. Трябва винаги да имате една помпа, една брада и да спите с тях. Леле. Зарез да играта. Не легай да спиш, изчези през прозорец и повече не се връщай. Леле. Да се не изключи играта. Оу, шит! Оу, шит! Това е добро, хареса ми. Аз ако съм на тая на местото, леле, направо кръки лампата и го чакам с лампата. Да дойде, се побиеме. Мамка ти! Не знам! Та натисна или ес, майко, е така ще го гледам. Да, трябваше го направя на Хелин. Майко, щеше да е много брутално, направо на стримче. Тая се прозра повече от мене. Добре, не караме да възтръхна, това е добро. Добро е това, много добро. Трябва да си намерим един чист гашки. Колко става, бе? Взима лампата! Лампата! Мамка ти вземи лампата, бе. Много найс. Много ми хареса, много добре направено. О, чакайте, видяхте ли? Извинете, че връщам лентата назад. Малко чакайте. Загледайте се, ето тук. Чакай, загледайте се сега, ето тук, където ми е мишката. Ето тук, загледайте се. Точно отдясно, горното отдясно ръбче на вратата. На касата по-скоро. Бам! Тия много добре са го направили, маняци. Ха-ха. Оу, шит. Има ли сникстери? Майко мила! Напускам! А, та ли беше? Еба ти тъпотията. Очаквах нещо.
Нещо по-интересно да се случи. Нещо много по-интересно чака да се случи. Най-май ще се случи нещо по-интересно. Мамка му. Не е лампата. Шит. Сега се изгаси, нали? О, всеки глед! Това беше много добро! Леле! Още ли има, бе? Това беше много добро! Добре. Леле, това беше много добро, кратко, страшно снимче. Това просто е 10 от 10. Миналото, забравих да го оценя, беше 2 от 10. Скибиди туалет. Въобще, обаче това латка, леле, много си изкефих на това филмче. Леле, майко. И това ще е всичко от този епизод, хора. Надявам се да ви хареса, ако така. Ударете лайк бутона. Пишете долу в коментарите дали искате още такива видеа. Абонирайте за канала, мисля, че го казах. Или не съм го. Все тая, забравям вече какво става. Просто този филм на промет приключи. Така. И до нови срещи!